Където можеш тази прав, по-голям баланс. Изключи го! Ама ня пък не се отказвам. Да, засили го и пак, тя смисъл да се мъчиш, защото то не е първото качване са. Дай! Пробвай да му се качиш. От другата страна. Ние го държим минимум от другата страна. Аз човек въобще не гледах си пътя и къде тръгнах. Аре бе, долу почва е пак! Ами да! Трудна работа, давай по-долу. Човек, от екстрем не се тръгва. Държиш ли? Да, държи. Сега се изморим и после какво правим? Да, аз сега направя цялата обича. Аз ти така докато по-бо да почва. Пускаш го долу, переш и качваш. Той вече няма файда ли? Ако не е втория път, трети. Яхай се от тази страна му се качи, ще бутнем и ще тръгне нагоре. Той ще тръгне, той ще живе. Чай се шини малко, че тогава е. Майко ръката ми направо. Другото момче къде? Замина нагоре. От тук ли? Да. Той би се целил. Да, аз им казвам да не минават от една отсечка, от тая от Аз тази. въобще не разбрах къде е пусто. Вече ги знаеш. Пускай! И аз сега ще си направя сметка да знам къде да ми. Много е важно да си направиш, иначе и файда няма. Иначе не става ти в последствие да го правиш клик. Минут Ари, друг. яхай му се и лепай. Я държиш ли го само на мен? Пусни. Той на скорост. Иска тук да завърши тази рамка. Тук се е изпукала. Тя е алуминиева. Чай да слова крака отзаре, ще тръгне ли? Дай. Може да ритнеш? Ще ритна, ама. Сега ще на събора. Не го накланяй нататък, ще паднеш. Насам. Атай. Да. Какво стана, бе, ти бабе? Оп. Дай.
Що стоиш седнал? Що стоиш седнал? Ами стани прав. М? Дай аз да го кача, пак ти вари нагоре. Давай да се продължи път, бе. Дай пак, бе. Що ми иска, давай. Ай, миналия път аз те се отказах Той се уморил, бе. и проба. Ами аз бях само и което я мога качу, като последния път гадиш. Давай ми нагоре, какво ще го правя? Това горе е лесно. Добре, И лесно е, къде е трудно? добре. Ралито тръгна. Да чакам ли да тръгна нагоре аз? Тръгвай, какво да ме чакаш? И там да. Върви виж къде са ония и ги събирай, да не ми тръгнете нагоре. Какво? Върви и ги събирай, да не ми тръгнете нагоре. Няма. Върни хубаво мотора надолу! Отай, дърпай!